Здравейте, Джуто, аз съм Ева 33 и днес ще ви покажа как да си направите профил в YouTube. Така, и тук пишете името си на български или ако искате на английски и фамилното ви име. Аз съм си направил интро. И тук си избирате как. И като влизате в това, например, пишете вила 555 и после с това, чакай, после ще ви обясня. И тук ще пишете някакъв сега пароль, егенето, ако си го знаете, вече ако си го знаете и така. И например 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. И тук пак същото пароля, знаете, тук трябва да си над 13 години или на 13 години и пишете, ако сте на 13, и тук е месеца и тук е деня. И тук ако сте мъж и жена, това не ви предполага, защото никой не е друг. И така изтривате това и си пишете телефонния номер на мобилния телефон. И тук въвеждате емайла си, и натискате това и тук местоположение България. Да. И така следваща стъпка натискате, трябва да попълня и после там ви излиза, като си напишете това, ви пращат един код и вие трябва да го въведете и вече ви е готов. Качвате си, клипвате снимки, ама после там има още една стъпка, ама мен сега не ми се праща на телефона и довиждане.